Тук съм. Сол, хай. Чакай, къде е собака, после сте една пенел сочек и ням. Купих си селфи стик. Не съм тука. Тук ли са чорапите? Че ние чорапите ли сме? Ето тук са чорапите. И тук, чорапи. И тук има. Елате на тука, ние обхванахме другите. Ето ли тя бе? Има ли чехи дикав? Ето ли за вътре? Сама кечката. Няма. Извинете. Имате ли Ай, Дино. Сезам от Форисе. Сезам за Форисе. Not to the ma. Кай, на гаса, мол. Ети коала. Напал бом бомби. А во всъл съм бом бомби. Тапер. Не, аз съм тук. Тук имаме чети кути. Врял кара аптека. Ох, напусни, айде. Нас му сарма.